Заплати, всичко най-лошо. Но обаче, гледа, що лева и скачете нещо. Да, да. Йоши бъде. Добре, сливо и ама и дете ли Христа не заплата. Хайде, момчета! Thank you.
são os bigodes também! Bravo! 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 Brav
očekuje izvjesne lije, da će pada što zvrli što ide. Ajde, ajde!
се играе. Нашето не се играе. Тук помога за вас. Тук помога. Нито един няма право да бъде в Спартак от Гизва. Нито един. Откъде дойде ти? Самба, самба. Какво ще ни е в час? Това какво забравя? Thank you.
центъра, праза на пенис. Айде, дайте, брате, ей! Напред играйте! Thank you.
Той е най-голям мръсник, скандален съдяка. Станимир и Остап. Трипите го изгониха от това, от съдинство и трипите го бъдаха. Той е най-голям скандалджия. Okay.
вяра. Родини ги не можеш. И знаеш къде отива? Там ходи ще отива, шумен отива, защото там плаща. Hey!
прогнизу, что топка тебе прилетает. Это факт 13. Я его пустил.
sebi su. Pa ko si da? Come on!
Stop!
Помощника му вкара, че е син, той червено свири.
Наш точно вижда на казалата. Така чукла ти даде Съдя Дуспа! Айде! Федерал! Болен, майка ти, ти бабка за тебя! Пришли! Майка не гледа, не се става, Федерал! Майка ти най-май стане, не, колко пари си мога, ей! Колко пари си мога, Федерал! Пришли! Дай ба, майка ти, в устата, дай ба! А, Федерал! Майка ти, Федерал, дай ба, сте! Кой за тях ще го свири да иба негота майка да иба? Ето, показва се. Показва се се. Майка ти, майка ти, да иба. Дуспа, има ще няма, къде ще види. Как се спи? Балвай!
Namještanje! Thank you.
Thank you.
Gdje go? Ja se da go izgoni. Ajde sve nego izgonite! Za červen karton! Давай эту палку на право возле, давай! Thank you.
И го връща. И пак го връща. И го връща. Marco!
Ajde, ajde! Ajde, gdje se ja stanje! Stupnje je učinno sam. Ajde, ajde, ajde! Ovo je neto što je... Ajde, bre, svrši, ajde, sad kažeš da prliš.
Дайте вот что тут так чипающе. У того за топка да, да? Да, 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 да
Там сам фал, фал сури. Зачем его жена вижу, что это даже? Марио! Как ты решил, что я на его пал? Няма топ. Но там ти не уште ти изяри, за ракатата и дай за ракатата. Гри да вземеш топката, ей! Гри да вземеш топката! Ша пал. Братра! Речи се от тези парите, като да види топ! Никола! Е, бато! Той искара, а? Дърпай, дърпай, дърпай! Аре, грязде! Айде, още! Още 5 минути! Садята, Буку!